problems with the Lord, dude. Raz, dva, dva, takže pekný dobrý večer, ja vás vítam na dnešnej tlačovej konferencii pred zápasom, pred odvetným zápasom druhého predkola Európskej ligy medzi Trnavou, Spartakom Trnava a Lokomotívou Plovdiv. Ja vítam trénera hosti Bruna Akrapoviča a hráča Dimitra Ilieva. A v prvom rade by som chcel vás všetkých privítať a toto zdám slovo nášmu prekladateľovi, ktorý vám to prekladá. Dobrý večer, prvú kazať, že dobre došli do Slovakia z Trnava, dobre došli pred vtorie krk na futbolný mač medzi Spartak i Lokomotív Plovdiv, ktorý že si hrajú utre, dobre došli na svojom trenera, inak bol majstrom Lokomotív Plovdiv, prílišný mač. Ja by som na úvod odovzdal slovo najskôr trénerovi, hosti a potom aj zástupcovi hráčskej kabíny, aby nám povedali svoje pocity z príchodu a vlastne pred týmto zápasom a potom bude priestor pre vaše otázky. Естествено, първо думата се дава на господин треньора, след това думата ще дадем и на представител на футболистите от Локомотив Пловдив, да направи стручна характеристика на това, което как вижда утрешния матч, какви са настроенията в отбора и така нататък. Заповядайте. Всичко да поздравим словачки народ, специално хората от Трнава. Радвамо се много за сутрашни матч, направили сме хубав резултат. Хубава ми, много опасен. Најпрв хцем поздравит место Трнава, люди с Трнави, самотни ландшафт, Спартак Трнаво. Велми се тешиме на заитрајши запас, ктори нас чака. Пришли сме с комфортни наскалком, также заитрајши запас буде у нас и у витеству. Може. Знаем колко качество има отбор от Трнава, това са показали и на матч в Пловдив. Беше много опасно първи 15-20 минута, къде Трнава показаше своє силно качество. След това сме се оправили и изглеждали по-добре. Видели сме, че докаже Трнава. Видиме, че той е квалитни маншафт, квалитни тим, ktorý prvých 15-20 minút v Plovdive hral útočný futbal. Bolo otázku šanci, že nepadol gól. Takže sme si vedomi kvality trnavského klubu. Vyždach i mač proti Zilina, da sú imali hubavi šanci da napravi podobný rezultat, ne sú imali kasmet. И така че сигурно няма да подценим противника, ще се концентрираме максимално да отговорим на правилен начин. Видел съм и запас, викендови запас против Жилине, где Трнава так изтворала уточне, а шанси, ктора мала. Так же въобец не подценюваме зайтрайши запас. Наопак, пълно сме концентровани а виеме о квалитет нашего супера. Последни матч, кои сме имали в Лига, успели сме да вземемо 3 точки, карали 4 гола. Неки играчи сме одморили, изглеждаше много добре и мислим да сме поготвени за утрешни матч. В нашей Лиге такисто запас, кои сме одеграли, сме виграли, дали сме 4 голи, также имаме пълни 3 бодо, некотори из грачов, аси ключови грачов, боли нехани отдихнут, аби боли приправени на затрайши ответни запас, также pána. Ďakujeme, poprosím o stanovisko aj pána Dimitra Ilieva, strelca dvoch gólov, obidvoch gólov, keď premenil dve penalty v prvom zápase. Dobrý večer, na pred. Pojďte mnenie, my sa rozličajú novú treniora, čaká mi težkú bitku, vidiachme, že Spartak sa agresívny upor i iní čaká mi težak mač. Dobrý večer. Chcem najprv povedať, že môj osobný názor sa neliší od názoru našeho pána trénera. Určite nás čaká ťažký zápas, ale my sme pripravení. Nastrojenie futbolu je dobré.
Мисля, че сме във форма, възходяща линия вървим и се надявам утре да затвърдим предината, която имаме. Излизаме с мисълта да атакуваме, не просто да чакаме матча да свърши, защото 2-0 е опасен резултат. При един евентуален гол нещата могат да се объркат, така че трябва да по най-бързия начин да търсим гол и да си улесним задачите. Налада в тима е фантастическа, всички са оптимистически наладени. Самозреме, зајтра наша цел е не град обранни футбол, наопак, будеме град уточне, ај кед виследок 2-0 е целком комфортни, не ни то за рука поступу, стачи еден рихли гол на зачатку запасу, а ситуација буде уполне ина. Але ми сме наладени а хцеме уград тенту виследок, а власне витязни виз дуелу. Ďakujem za úvodné slovo a poprosím o otázky vaše. Благодариме за първоначалните думи на господин треньор и на представителя на футболния отбор. Сега моля, ако искате вие да дадете някакви въпроси, заповядайте. Станеш треньора на Спартак, Търнава. Станеш треньора на Спартак, Търнава. Каза, че ще бъде много важно за тях да търсят ранен гол. Може ли да кажем, че на първо време това ще бъде основната задача за Локомотив Пловдив да парира първоначалния натиск на съперника? Господин Акрапович, запросът е към вас. Момент. На днешни тлачови конференции тренер Спартака Търнава виадрил назор, че се буде гледат рихли гол. Отаска буларския новинар е, че наш тим, буларски тим не буде та гра приспособена, аби забранила тому, аби дошло к тому рихлему голу на зачатку запасу. Знам, вече съм говорил с отбора да ще горе-доле матч да става на този начин, да ще търсе ранен гол, как си го направили против Белина, са големо притеснение, големо движение. Ами, знаем и тактически сме работили на това, и аз искам ранен гол, така ако отворени простор за контратак и атак или за комбинация, ще сме поготвени да и ние караме бърз гол. Почитали сме с туту варианту, следовали сме предходните запаси Спартака, также наша тактика е базирана на тейто тип гри, але ми се не браниме. В подстате, ако буде някаква можност контракции против току, так то хнед виужиеме. A bude naša cieľ dať ďalší gól, aby zápas sa vyvíjal v náš prospech. Господин Акрапович, какво е настроението в отбора си последните три успеха, един от които в Европа? Настроение е... Момент. Извинявам се. Aká je nalada v týme? Tri víťazstva za sebou a jedno z ktoré je v Európskej lige, takže aká je nalada v týme? Nastrojenie je toľko dobro, koľko rezultáty govore, a my pak mám čerta koncentrirane, nikoj od tie nemyslí, da smo spečeli nešto specijalno. Svršili smo hubava rabota posledná tri mača, karali dosta golova, imali hubavi mačevi. На тие мачеви кои смо карали голове и земали точке, били смо подобар одбор, не беше ништо случајно. Така че со тоа позитивно чувство може да радвам се да мога да работим со момчета на тој начин и да се надам да ще продолжаваме на тој начин. Самозреме, тие последни витјаства приспелок на Ладе в тиму. Налада е фантастичка. Тето витјаства боли самозремостјо, боли двоследку гру тиму, taktiku týmu, takže myslím, že tým je dobre naladený a snad tie výsledky pomôžu k tomu, aby aj zajtrajší zápas skončil v nás prospech. Chce nejaké otázky? Ešte nejaké kvíľa, prosím. Najasno mi sa, že Lokomotiv Pловдив няма победа v Európe като гост от 46 години и способен е отбора да прекъсне тази негативна статистика. 46 rokov Lokomotiv Plovdiv nemá víťazstvo v európskych turnírov. Je ten zajtrajší deň, ktorý to môže zmeniť. Otázka k bulharskému trénerovi. Môže Mitko podobre do odbieri. Takže asi Mitko lepšie to povie a vysvetlí. Najjasno som, četok vo vesnicite. Pomna dosta od mačujete, kvíto
Аз също съм пътувал с отбора в Европа. На първо място целта ни е да продължим напред, но естествено, ако се даде шанс да победим, излизаме за победа. Само от нас се зависи как ще изглежда матча, дали ще играем за продължаване в следващата фаза или за победа, защото преди евентуален гол мисля, че ще се улизним задачата и ще е много полезно да я постигнем. Естествено, традициите са, за да се нарушават. Доста традиции нарушихме тази година с печелването на купата. Локомотив нямаше купа. Така че, повтарям се, традициите са, за да се нарушават и се надявам утре да сложим край на тази негативна серия. Ведоми са си тенто факт, але пришли сме ту, наша първа цел е поступ. Самозрејме, ак докажеме дат гол зајтра, то велми улягчи нашу позицију. Традиции се на то, же традиции се муси раз некеди нарушит, порушит. Локо Пловдив, ако говорил Булгари, так не бол ани витяз погару Булгарску, стал са тенто рок. Также Митко вери, же зајтра е така можност, же ту традицију клудне можеме порушити. И последен въпрос от мен. Наясно ли си стартовия състав за утре? Направихте няколко промени в матча срещу Ботев в Раца или ще изчакате последната тренировка на отбора? Сте наясно с зложение тиму на зайтра. В предходзиоци запас Буларския лиги сте справили някакви змени. Зайтра почкате на тренинг, а по тренингу, алебо мате ясне в главе, же ктори грачи наступя на зајтрајши запас? Аз по принцип съм наясно с кои отбор искам да излезем. Винаги може да се случва нещо, некој лош да спием, да не се чувства добре. Винаги оставлям простор на играчи да кажу дали се 100% концентрирани. Ако е така, ще излежда така как имам сега во глава. Няма да го казвам, нормално, ами ясен съм с тој състав кој треба да излезе. Mám jasné v hlave tým, ktorý zajtra má nastúpiť. Samozrejme, s každým jedným hráčom som sa rozprával a budem sa rozprávať. Chcem 100% nasadenie. Ak náhodou nejaký hráč povie, že sa necíti alebo niečo, samozrejme, urobím zmenu. Ale ja v hlave mám jasné, ktorý hráč nastúpil. Samozrejme, teraz to neprezradím, ale je to otázka jasná na zajtrajší duel. Sú ešte nejaké otázky? Ak nie, ja vám ďakujem všetkým, že ste prišli dnes na túto tlačovú konferenciu. Ďakujem aj trénerovi Bruno Jakrapovičovi, aj hráčovi Dimitra Vilivovi. Prajem vám veľa úspechov. Blagodaríme, či ste zúšili dnešná preskonferencia. Blagodaríme tu na gospodín trenera, na Mitku, na igračite i utre da mohlo stane chuba v mač. Okay.